Още въпроса за 500 лева затруднява сериозно стратега. Как продължава популярният припев на Веселин Маринов? Истината днес е само тази. Родната полиция ни пази. Ни гази. Прииждана лази е пълна с хайлази. Тук верният отговор ще ти избуде очите, но да видим избора на господин Пенев. Сигурен не пази, отпада. Рей, как го закова? Че и сигурен? Сигурен не пази, отпада. Господин Пенев май няма високо мнение за родната полиция. Отговор Б. Отговор Б. Ни гази. Ни гази, не. Добре. Прииждана лази. Мисля, че тук трябва да се спрем. Полиция приижда на талази? Ех, Чичо Митко, пак лука на гази. Класик! А защо да не е А? Ни пази. Нали това прави родната полиция? За сега имаме ежедневно много случаи. На едно место да пази, на другите три места не се пази. Следва втори том от събраните му съчинения в Стани богат. Кой политик популяризира знака с два пръста в формата на В? Два пръста. А. Дуайт Айзенхауер. Б. Борис Три. Борис кой? Б. Борис Три. Рачков, кой е Борис Три? Е, как кой? Бащата на Симеон Две. Ще ме обидиш. Чичо Митко пак роди голяма мъдрост. Борис Три. Ай, как ги раждаш, бе, човек? Как ги раждаш, бе, човек? Борис Три. Ей, голяма работа. Чакай, чакай, още нищо не си чул. От коя, от кои години са те политици? Виж, това ни кажи. Много отдавна те са от... Коя война? Еми, първата, първите световни. А, именно! Първите световни и вторите междузвездни. Първата, първите световни. А сега да се върнем в първите 7 години на стратега, когато е изучавал какво? Имах един голям окардион, който на моята височина може би беше един. Аз бях 1,50 този период, той беше 1,20. Майко мила, 1,20 окардион? Ето окардион е бил окардион XXL. И като стана дума за размери, да чуем и за учителката по окардион. Беше някъде 30 годишна, много красива, имаше добри балкони. Ох, мамо! Чичо Митко! Добри балкони! С други думи, имала е големи окардиони. Рачков, сигурен ли си, че множественото число на окардион е окардиони? Колебаец! Дай да чуем! Топката се удараше, идваше, дори в моменти идваше и при нас, където свирехме с окардионите. А ти с окардион? Окардион раздисва стари страни на голиста отгонени от а ние сте мълчиме като страници за Рома не изживян, прочетен и не разбран. Така приключи едно паметно издание на Стани богат, изпълнено с окардион, добри балкони и за специалното участие на Борис Три. Е, голяма работа.